Кой е опит подред сега? Десети опит, ай ще го пишме 9-10. Не, по-малко опити направих. Това се е диода. Дай. Зареждаме. Дай, че кръг. Първо разсъединяваме топките. Имаш вултаж. Седим. Ама много слабо. По-слабо ли от бубината за кола? Може би по-слабо. Така много слабо. А така по-силно. Това е много слабо. Чакай малко да заредим. Чай, че е угодно на помпа. Няма много слабо си. Не се скаве. Спирам. Или ще пробва да се нарича. Come check.